Едина вера иска си вземе Subaru бензин газ. Помогни ми да го разобеда. Не, напротив, защо? Бензин газ в момента е на оферта. Аз ако някога си направя Forester. Ако някога си билд на Forester, ще бъде задължително бензин газ. Аз карам на бензин само. Не, по принцип двете ми бензинови, Subaru-то и BMW-то, и аз ги карам само на бензин. И не бих сложил газ. Но ако ще правя Forester билд, Forester ще искам да бъде на газ 400 коня на колела. Това ми е концепцията за Forester. Да го карам на газ 400 коня на колела.